Днес ще ловим риба в крайните квартали на София. Останете до края, за да разберете какво ще се случи в тези тунели. О, голям! Майко! Майко, аванси! Леле! Тръгвайте с нас! Първи път съм на тая река и изобщо не знам какво да очаквам. Супер интересни са ми точно ето такива стрит фишинг тунели. Никога не идвайте по тези места, защото е много опасно. Не се знае откъде какво ще изскочи. Опа! Здрасти! Това е нашия гид Марто. Той ще ни води в това приключение. Стрит фишинг. Давай, Марто, сега да видим дали ще успеем да хванем някаква риба в тази градска среда. Гаранция ти давам. Добре, дадена ни е гаранция. Отиваме. Хванах! Хванах! Човек, първото мятане е риба! На Алфреда, кажи честно, бе, брато! Леле, това беше бързо! Това беше бързо! Гаранция Франция! Еволата, момче! Оп! Първото кефалче в София, благодарение на Марто. Каза ми точно къде да метна и успях да го хвана. А няма да ви казвам как ни гледат хората отзад в метрото. Може да им видите физиономиите. Този път не сме в центъра на София, ами в крайните квартали. Започваме интересно да видим докъде и как ще завърши този риболов, дали няма ни приберат с линейка. Айде сега да връщаме малката рибка във водата. Оп. Дойдохме без кола, така че ще се наложи да си скрия чантата на Лич някъде ейто там. О, виждам ги как играят, брат. Е там. О, виждам ги. Проследи ли те? Страшен кеф. Още един удар. Е там са големите. Сещам го, че ще хванеме някой звяр. Ето ги там са и са огромни. Майко мила, аз такова нещо не съм виждал. Оп, даже виждам вълната как ме следва. Защото е много плитко и виждаш как те следва. Няма такъв кеф. Ей, значи пастърви съм ловил го в градска среда. Обаче, кефа ли не? Оп, ох, откачи се. Чай да му и разтегна малко аванса. Откачи се, много хубаво ме взе и ме поведе. Взе много стръвно, човек. Точно е там се крият, до тени бокуци. Чакай. Глед, как гони клатушката, бе, човек! Давай, придърпал съм ти го. Човек, това направо излезе като штука отгоре. Следва, нали? Лудница, ето. Гона ти удрят, всяко мятане е кефал. Ева ти кеф. Цак. Уф, брат, как издъни! Пак? Аре, де. Не, то много са дребни човека, ма знаеш как бият. Оп, аре, бацен се. Човек следва ми, постоянно ми удря, обаче не може да се хване. Гледай го. Да, гледай го, бе. Спортно кефалче. Аз сега ще ти кажа какво ще направя, Марто. Ще изхитрея. Клатушката нещо им идва голяма. И ще сложа ето Stonefly на Нико. Оу, как хубаво мазно върти, браво е, Марто, супер рибка. Това е средната големина, ли? Да ви кажа, че това не са от малките риби, има много по-големи надолу на реката и обещавам, че ви ги покажа. Пък може да имаме късмет и да хванем някой от тях. Помежду другото, Марто има YouTube канал, така че се абонирайте и за него. Street Fisherman. Супер каракудета, кажи честно, реката гъмжи. Майкъл, е тук имаше един добър. Брат, тая река е пълна с риба, бе, човек. Няма такъв кеф. Е, това изглежда перспективно. Да видим дали ще има някоя рибенце тук. Изглежда като хубаво вирче. О, трагнати. Да. И направо ги виждам, бе, човек. Ти какво знаеш ги поименно ли, бе? Една и съща риба е хвана ръбата. За един ден? Да. Кажи, бе, човек. Виж какво фанах? Не. Помислих, че е кротушка. Ето защо не се закачат. Алфредката ги помпи.
Страхотно екземплярче. Избяга. Останете, защото отиваме в един тунел, в който има огромни буци. Той е няколко моста по-надолу. Там какво си видял? Огромни кефали. Стига бе, човек. Отиваме в тунела на зверовете, така че останете до края, за да видите дали ще успеем да ги хванем. Предполагам, че са доста хитри и ще ни бъде трудно, но ще се опитаме. Даже си мисля направо там да отиваме. Важно е да не се отказваме. Това е ясно. Много готини си направили такива кутийки, в които да си ги държите. Сега ще пробваме пастъровата схема с волфрама да изтечеме тук. Да видим дали ще ни се получи. И мисля, че тук е супер място, в което мога да скрия сак. Това е тежък underground. Има и сталактити тук. Сега славам една малко по-малка клатушка, да видим дали ще имаме успех на нея. Ей, това бебче отново на Алфред, да видим дали ще успеем да хванем нещо на него. Ето това е класическа история. Някой си е оскубал кокошката, сложил е перата в плик и прас в реката. Класика. За съжаление, в българите сме така научени и реките ги ползваме за кофа за буклук, което не е правилно. Китодар има много хубав клип по темата. Намерихме Huawei. Ако някой познае модела, нека го каже. Трябва да вземем един плик да събираме буклуците в реката, докато ходим тук. Интересно, че колкото по-дива става реката, толкова повече няма риби. Ето тук, вижте, има лястовиче гнездо. Хора, знаехте ли, че всъщност от тези лястовичи гнезда китайците си правят суп? Стига, бе! Звучи много странично, но при това при тях е деликатес. Стига, бе! Ще си направим после една. Гол! Чакай, Миро, риба. С първото фърляне. Голям кленчок. Градски кленчок. Ето го. Трябва жесток зум, за да видите този трофи клен. Но сега отиваме към дядовците и бабите им. Знаеме къде се крият и ще ги навестим. Човек, виж го! Виж го колко е огромен той, бе, брат! Това е поне 35 см риба. Видя ли го? Е, сега ще се опитам да ви я покажа. Аз го виждам, той си мисли, че се е скрил от нас, братле. Ей, значи трябва да настояваме, брат, на тия вирове, а? Е, сега ще ви го покажа къде се е скрил. Виждате ли го? Вижте другите колко са малки, където тичат около него. И вижте това прасьо. Е, сега ще го оплаша, за да излезе, за да го видите. Видяхте ли го? Ето го, излезна. Страшно трофи. После ще се пробваме да му пуснем. Ей, трябваше да поджиткаме малко повече. А тук е фул с риби и най-големия клендак. Абе, я вижте какво намерих. Шайба на телефон, това е по-старо от тебе. Ти кой набор си? 08. Със сигурност е по-старо от тебе, брат. 90-те години. Мога да ви кажа моя стационарен номер какъв беше. 205-67. Обадете ми се. Искам само да видите какви са стъпките на плъховете. Това 100% е стъпка на плъх. Това сигурно нещо е 2 кила плъх, няма такова нещо. Гледайте, вижте къде водят стъпките на плъхове, точно към канализацията. Къде пропадна, бе? Чакай, може да го хванеш. Къде пропадна, бе, човек? Не знам. А той е като... Фък. Право ще ви аз. Стой. Ей, аз пошах по тъл. Чакай, излезе на това. Ето, затова никога не ходите сам, щеше да си загузнеш тука. Уж беше плитко до коленете и потъна. Аз си остана тук. Майко, верно. А това беше някаква дупка. Това беше 1 метър сигурно. А? 40 санта ги има със сигурно. Искам само видите разликата с и без очила лич. Кристал клир. Всичко се вижда отдолу. Виждате ли за какво става въпрос? С и без. Стоп. Не мърдайте. Имаше голям. Лошото е, че като хванете малките и големите се усещат и бягат. Заради това ще сложа по-големи примамки. Той, който изпуснах, беше 3 пъти по-голям от това кефалче, което хванах тук в момента. Много хубаво риба. Следва ти. Хвани го! Откачи се. Ако искаш, може да направим дабл. Да. Бастините ще си забравя лек всичко.
снимай го. Падна айфона. Да се надяваме, че нищо му няма. Ето го, ето го, ето го. Това беше голям. Това беше голям и удари зверски. Много хубав удар. Аз само докато ходих, сега ще сложа очилата. Оп, пак се будна. Там всяко мятане е удар. Ето тук ще се застоиме. Имаше един много, много хубав парцал. Това дето за малко. Хедшот, хедшот. Супер рибочка. Отново малък, обаче прави страшен кеф. Всяква риба в градска среда прави кеф, хора. Дори и тия кефали. Ей, аз един такъв не мога ли да си вземе на връщане един да си го сложа в Twitch Fishing Shop-а, бе, Марто. Намерихме нещо интересно по реката, обаче даже няма и да го пипам. Елате да го видите. Или е челюст от куче, или от някакво друго животно. Не знам, всъщност 100% не е от куче. Зъбите изглеждат дъвкателни, който знае да пише. Тук изглежда супер перспективно, но дали ще хванеме риба? Вече се чуват някакви петли, кучета. Явно сме между на хората къщите. Сега ще пробваме там точно във вира. Ей, мене ме дръмна. Оу, как ми взе въйцата от ръцете, тоя дребак. Аз слагам чъби бъгито, защото то ги разцепва. Тук реката определено става. Ей, оп, тихо, оплашихме ги. Тие явно щом се плашат отдалече, явно са големи. Оп. Трябва да взима ли? Какво за това тук? Дето е дълбоко ли? Направо ще ги... Оооо, сега ще ги смажа. Оп, там не ме очакват. Дай. Оооо, следиш ли как ще го хвана? Е там! Откачи се. Човек огромен! Огромен е! Това беше невероятен кефал, брат. Не мога да разбера, що не взе. Това беше хубав кефал. Голям! Ето ги къде са големите! Хедшот! Най-накрая! Хубава рибка! Оу, ето ги къде са топалките! Хубава риба на чъби бъгито! Идеално! Ох, котио! Хубава риба на чъби бъгито! Страхотен! Хубав ли е, бе, брат? Или ти се закачи? Не. Водиш ли го? Закачите се. Работа. Чакай, стой, сега ще отидем да го гепим. Тук е иначе. А, там ли е още? Да. Голям ли е? Да. Чай, Саш. Дълбоко ли е там? Не. Чакай, Саш, отиде да го... А, браво. Браво, бе, братле. О, супер. На клатушчицата. Браво. Супер рибка, я. Уха. Доста хубава риба. На каква е тая клатушка? На Алфред. Алф. Е, супер рибка, виж какви яки червени перки. Вземи си го. Прав си! Това не го... Това обаче го нямам. Жалко. Това беше топа. Тук вече идва дивата част, а вие останете до края, защото отиваме в тунела при големите. Майко, Марто, то ще скъса, брат! То ще скъса, хванах от майките! Съвсем скоро ще стигнем там. Гледайте до края. Супер якото вирче, хора! И съм сигурен, че отдолу под тая шума също има риба. Тук сме с дребни клатушки, обаче мисля да сложа чъбъга и да ги разпукам. Сцопването ме удари, този звяр беше много хубав човек. Как е?
Какво викаш? Не си очаквал да ме видиш тук. Какво става? Как е, момчета? Па нищо. Браво. Тупаме ги. Има ли? Има. Вчера един такъв клен удари и не можах да го закача. Ето да. Долу беше. Здрасти. Сега избега някъде от подмолите, там къде са тия бетонните. Да. Ага. Точно се упоминали. Тук някои деца викат, че е мал и пастърви, ама нещо не ми се вярва на мен. Тия деца съм им го казал аз. Ама има ли? Да, имам където извира, а не извира тук. Ама виждал ли си? Вие не фащате, защото вървите зад нас. Да, е, ние тръгнахме отдолу нагоре. Е, не, не, на воблер, то на воблер, ако излезеше на нещо, гуси. А, е, тука, братле, има 10 от тия най-големите дето щахме. Нека то не туфе. Е, тук са. 10 стоят зад тъгълчето. Маси метахи не искат да взимат. Страшни тупалки. Леле, леле. Откачих. Е, сега ще дойдат при вас. Реката насам става все по-дива, а ние се приближаваме все повече и повече до мястото, където се крият огромните риби в дупката. Искрено се надявам да хванеме и да видим дали ще успеем да влезем в този тунел, но това ще стане като стигнем, така че останете до края. Много е опасно при буря, защото вижте това изсъхнало дърво. Отгоре се е счупило и е паднало в реката. Ако падне върху вас, сте свършени, а па ако сте сами, още повече. Видяхте как колегата затъна, можеше още да си е там и да вика, а тук едва ли някой ще го чуе. Стигаме до все по-яки и по-яки места. С първото хвърляне. Избяга. Ето го кефалчето. Не бягай, кефалюче. Много страшен кеф на малките алфредчета да ги пукате тия рибки. Хоп! Има, има, много са. Уу, как поведе. Не са големи, ама са спортни и правят страшен кеф. Как ме удари. Е там метеш в кумбалтията и вадиш от нея и те тръгват. Погледни, виж как скачат рибите. Майко, там на самото такова ли? Да. Е, виж колко са големи. Погледни. Хора, ето ги там са и са огромни. Излезнали са навън, точно под моста. Мисля, че са си излезнали от леговището и се опитват да слезат. Е, там си играят огромни кефали по 40-50 см. Идвайте с нас. Мишо, погледни. Майко! Човек, това трябва да се заснеме. Това трябва да се заснеме. Зумни го, брат. Майко мила, аз такова нещо не съм виждал. Това са гигантски клензили. Сега повярва ли ми? Вярвам ти. Стой, тихо да не ги изплашим. Те там няма да вземат. Не мога да разбера, хайвер ли фърга, какво правят, аз такова нещо не съм виждал. Гледайте. Майко мила! Ай, там живеят в една дупка. Е, там в дупката живеят. Ще ги изчакаме да се не играят в плиткажа, защото в плиткото няма как да ни ударят. Това са невероятни кадри, хора. Ще ги изчакаме да се не играят и след това ще отидем. Е, такова чудо не бях виждал. Гледайте как стоят, какви огромни перки. Майко, като сьомги са, ле-ле-ле. Майко, ле-ле-ле, гледайте как излизат на повърхността, бе, хора. Това е ненормална работа. Това са рибите, за които сме дошли. Да, това са рибите, а те са станали сухоземни. Хора, тръгнахме на стрит фишинг, открихме огромните кефали, вижте ги, като сьомги са. Направо са сухоземни, не знам как да се опитаме да ги хванем. Тихо са, тихо. Чакай, ще взема ураята лекопоената. Ще им сложа една клатушка. Още играят на плиткото. И ще се опитам да бъда максимално тих. Като ще прелазя буквално до тях. Ще гледам да съм максимално ниско. Сега ще се пробвам да прелаза до тях, защото буквално те са на сушата, хора. Ще прелаза до тях, ето ги на 10 метра са от мене, така че да не ме видят. И като имам възможност, ще стрелям. Това е малко като лува.
тежък фалстарт. Първото мятане и ударих чуропогашник. Но не ме отразиха. Имах удар, обаче беше на малка риба. Не знам колко е дълбоко там. Иначе мога да метна воблер. Оооо, гигант, гигант. Направо не можах да го забия. Лудница, лудница. Мазало. Да не успея да резна някой. Има риби по 2-3 кг. Супер каст направих. Водата ври, ври от кефали. Включи ми аванса. А, чакай, чакай, долу. Чакай, стой. Стой, ти кажа, ще видят, брат. Стой, че май избегаха. Ниско долу, защото ще ни видят. Майко мила, що не мога се засече, бе, човек? Това е толкова голямо, че направо не мога го пробие клатушката. Или я бута странично. Не мога го разбера. Ще пробвам стържила. Или по-скоро ще пробвам. По-скоро ще пробвам едва Twitch Fishing цвета. Стискайте палци. Много лошо, много лошо. Явно е доста плитко там и ми блокира воблера. Ужас, не мога закача. Има хиляди кефали и не мога закача ни един. Добре, трябва да се успокоя, защото рибите са много и да не ги оплашим. Трябва прецизен каст, точно където са те. Играят си, размножават ли се, какво правят, не знам, но не искат да взимат. Правя прецизен лек каст. Оп, идеал. Сложа нещо, дето гази още по-плитко, като чъбъга. И да се надяваме, че ще вземат чъбъга. Не. Сега ще пробвам да метна към дупката. Ей, право в дупката. Оп, а. Откачи се. Айде, де. Оп, хвана го. Засеха го. Това е най-големия, който сме хващали до момента. Бързо го извличам, за да не уплаши другите. За съжаление, от малките. Опа, от малките. Но пък най-големия, който хванахме до момента. Точно при кленовете. Голем! Тупалка! Хванахме от тупалките! Хванахме тупалката, хора! Най-накрая! Точно за това, за което сме дошли. Мега тупал! Трофеен за реката! Трофеен за реката! Не е гигантите, които видяхме да плуват, но тая рибка има 30 плюс сантиметра. Трофейна риба за реката! Найс! Ето чъбъга! А помежду другото, от този чъбъг го ползвам за първи път и съм адски очарован. Аз съм си поръчал такъв Twitch Fishing цвят, само че още по-яко това. Ето хванахме! Хванахме клендзилчето. Сега ще видим какво още ще излезе. Изчакваме ги малко да се успокоят и после пак. Е там трябва, виж. Е там, оп. Ух, куче. За малко, още един удар. Вече се изправихме в бойна готовност. Тръгва. Браво бе, момче. Браво бе. И мъртво удари на чъпъга. Изкарвай го бързо от вира да не ги плаши. Бързо. Атка, голям ли е? Стой, не ходи към него. Браво, бе! Давай го тука в живарника. И Марто хвана кефал. Давай го тука в живарника, брат. Да ги мериме. Твоя е среден. Дай 5, бе, момче. Че бъгам, а е добре за тука, а? Кефалите ги държим тука и им правим живарник във водата, защото ако ги пуснем там, ще оплашат всичките други риби. Рибите имат това свойство, като се стреснат и целият пасаж се стреска и избяга. Затова е много важно да ги извадите бързо от мястото им и да не ги връщате. Да изчакате малко и тогава, заради това хората, които ловят мирни риби, ги слагат в живарниците, а там плува някаква умряла риба. Ето Марто на какво хвана
на чъбък златист. Това нещо върви много плитко. Един пич ми ги препоръча и заради това си направих и такъв цвят и като гледам май не съм сгрешил. Фания Марто. Ето е умряла риба. Майко, то е още по-голям от моя. Един умрял кефал. Това виж как му е изрязана перката. Това май е по-голям от моя. Или е колкото моя. Това пак 35-ца умрял. Явно нещо ги трови и натам го пуска. Рибите живеят в ето онази дупка, ето там. Останете с нас, защото после ще влеземе навътре. Може да има тайни вирове, сега съм с гъщеризон и мога да влезна навътре. Да видим къде са тия големите клензили, дето се пляскаха тук. Е, такива топалки, вие ги видяхте с очите си. Хора, пак ще стрелям към дупката. Хващаме един. Ей, не. Много метнах. Предобрих. Буквално предобрих. Оп, стига толкова. Вижте как следва. Айде. Отказа се. Оп, вижте как откача. Откачат отгоре на него. Ако имахме локърче, щеше и на локърче да взема. Лудница. Това го изкарах от дупката. Сега ще метна плътно до стената. Да видя дали има там. Леле, това как лети. С хвърлянето. Ох, аре бе. Вземи го, да. Майко мила, два брутални удари имах на чубигата. Сега ще се акцентирам повече към дупката, защото явно там са големите. Ева ти кефа, ей, право в дупката. С хвърлянето им е умота. Чакайте, ще затегна аванса, защото съм го разтъкал за малките. Всяко мятане удар. Е, няма такъв кеф. Това и в Гърция няма как да ви се случи. В центъра на София. Туп! Ох, това беше бебок обаче. Това беше бебок и го забавих с засичането. Аре бе, защо? Явно атакуват малките и не могат да го лапнат. Ай, вече удрят много по-плахо. Майко, Марто, това ще скъса, брат. Това ще скъса, хванах от майките. Хванах от големите. Майко мила, хванах от големите буци. Хора, хванах най-големия кефал в реката. Хванах най-големия кефал в реката. Кара го вътре в дуб. Не! Това беше огромна буца. Направо не можах да го извадя от вира. Не е нормална работа. Ти видя ли го този звяр, бе, човек? Това беше много голямо. Аз ти казвам, ето кия само ги виждах е там покрай тунела се въртях. Това беше парцал поне 50 санта, въртле. Ама знаеш къде го взех? Метнах направо вътре в дупката. Много кофти, защото ако исках да го изкарам, е там вече свършва водата и той като стигна на плиткото и се откачи. Ако исках да го изкарам, трябваше да отида там, обаче тях да оплаша всички други риби, заради това предпочетох да го държа до там, но следващия голям ще отида да го взема, за да ви го покажа. Това беше монстър риба. Ето пак и метнах в леголовището. Ето го тръгна. Това малък, удари. Айде. Вземи. Така поне оцейваме съвсем бебетата с чъбъга. Давай, брат, мяте. Определено ги оплашихме рибите, защото ги няма и не играят вече. Да, на чистото няма никакви риби. Големия кефал ги оплаши. Сега отиваме към дупката, така че стойте с нас. Браво, бе! Голем ли? Не. Май. Голям е, брат. Давай, изкарвай го. На златистия чъбък. Мале. Това май ти е най-големия. Май, да. Казвам ти аз да мяташ воблери. Леле, тука е. Слайкве, леле, как е лапнал, брат, това. Уха, супер рибка. Леле, гледай, бе, братле. Гледай воблера. О, как му плиска. Гледай воблера, брат. Гледай. Погълна го е целият човек. Бати лакомник. Стига, бе, брат. Много хора ми казаха, че тоя воблер е ненормален за кефали и много работи и аз винаги съм го подценявал, човек. Имам два и никога не съм ги мятал, разбираш? Просто му нямах доверие. А ти дори сега ми даде един и вече втора риба изкарам с него. А това гледай. Гледай как го е лапнал. Това ли ти е най-големия? Ела да ги оставим да починат и да си направим една снимка. Гледай, уникално как го е вкарал воблера в гърлото. Колко струва този воблер?
Ефтина, бе, човек, няма 20 лева. Няма 20 лева и ловите рибите една след друга. Ето, не винаги парите ловят. Чай да мога да го спасим, че го гутнал в гърлото. Държи опънат. Убият се на кефали. О, твоя е по-трофи. Хора, успея ли да вкарам вътре в дупката? Ще се случи случка. Момента на истината вкарах в дупката точно. Веднага ме удари. Веднага ме удари. Блъсна го. Просто трябва да е по-голям, за да го клъвне. Така отсейваме малките. Сега ще се пробвам да метна поне 2-3 метра навътре в дупката. Страхотен каст. Удари! Това не знам дали го видяхте на върха на въдицата. Как удари. Вътре са. Вътре са гуситата. Сега ще пробвам пак. Влезнах 5 метра навътре. Не, явно са по-в другата страна. Следваме. Май е бебешан. Хора, прецакахме мястото. Трябва да си откача чубъга. Тука, виждам ги. Тука е огромно. Тука може би е най-дълбокото нещо. Тука са хиляди са. Въпросът е, че не знам дали мога да влезна в това нещо. Виждам ги, че са големи, но тук според мен се затъва много яко. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук е фул с риби. Сега ще метна при мамката максимално навътре. Страхотен каз, заслужаваш калване. Ама явно са се оплашили. Сега ще сложа едно само тайни. Мятаме тайнито. Направих 10 метра каз навътре. Това заслужава риба. Хвана го в дупката. Yes, бе. Не е голям. Удари на Twitch Fishing цвета. Красавец с перки. Как ме напръска с тия лайна. Бонус ли е? На целото бодене тук имахме над 15-20 удара. Страхотно рибенце. Бонус? Его е. Angry лаймчето. На Twitch Fishing цвета. Само му тайни, бейби. Тоя възел ми виси тук, защото нямам ножичка, а това влакно не искам да го хапа с зъби. Пускаме го надалеч и отново бъркаме в барлогата на баба Меца. Сега ще ви кажа как става номера. Мятам, чакам го, оставям го да потъне и тогава върта. Явно съм предизвикал нещо голямо, защото ги оплаши всичките риби, тръгнаха да бягат панически отвътре. Явно съм изкарал баба гуси. Майко, аванси! Леле! Мале! Как ти е сгънал въдицата, човек? Уха! Петнах сигурно 15 метра навътре в тунела и удари гуско на гуско. Леле, брат! Майко, ето го зверя! Човек. Мале, каква риба. Човек, виждал съм два пъти по-големи от тия. Трофи клена. Невероятна риба. Майко, огромен кефалюк. Как ще пада най-големия клен, баш кога не снимам? Кора, фанах трофеен клен. Сега ще ви го покажа. Невероятно. Излезе от дълбините. Ле. Виждал ли си такъв, бе, брат? Той е сигурно 40-50. Представи си какви риби има навътре, човек. Тук има наистина големи риби, за които никой не подозира. Това е може би 40 плюс. Такъв кеф не ми е правил дори и гръцките кефали по 55 см. Не са ми правили такъв кеф, както това. Разви ми, щеше да ми скъса влакното. Наистина невероятна риба, която ми дигна адреналина на макс. Така както не ми се е дигал от отдавна. Страшен рибок. Много красив. И здрав рибок. Нека да върнем тази адреналинова риба обратно. Страшен кеф. Представете си какви чудовища има. Едва ли съм хванал най-голямата. Това около 40 см сигурно има трофейни кефали. Хайде, приятелче. Очакваме те пак. Сега разбрах защо се плашат малките кефали.
Тука има огромни буци, от тука се чува някаква вода. Нещо шурти като водопад. Не знам колко е разумно. Оп, клъвна. Не знам колко е разумно. Оп, пак. Не знам изобщо колко е разумно да се влиза тука, защото е доста опасно. 100% навътре има някаква дупка. Мисля, че сериозно съм оплашил всички риби. Хора, ще се опитам да вляза вътре. Само да видим да не е прекалено дълбоко. Да. Навътре прави една, самият тунел прави една извивка. И вижте какво се чува. Боже, слушам и не вярвам на очите си. Някъде тече и пада вода. Нито може да се влезе тука, нито да се излезе. Нито мога да метна като хора. Никога не правете това, защото е твърде опасно. Тука може би Строут Ривър ще е по-добър. Тук единственият начин е да изстрелям бордера. Ето така. Е, сега ще го изстрелям по този начин. Леле, ще аз изчупя войцата. Добре, че Рохина е здрав. Чукто го как се изплющя. Според мен по-навътре няма риби. Правя последен каст и излизам. И сега момента на истината. Там като гледам под моста има някакви деца, което значи, че се разхождали насам. И сега да видим дали сака ми е тук. Така че останете до края да разберете дали сака с моите найкове и найковете на Миро операторчето са тук. Момента на истината настъпи. Абе, мене ми е много забавно, ама това черното къде го мисля, че ми е чантата, май не е чантата. А не? Чантата е, имаме успех! Чантата нали, че е по-ценна от старите обувки, къде са вътре. Абе, аз добре я измятах. А, почти рипнах ли, бе? Още много ли има? Какво правите, бе, пичове? Нищо. Гледам ти видеята от много време. Супер! И аз покажа си коремчето такова за рибата, за костура. За кое? Като погалиш коремчето. А, да погалиш коремчето по костура. Здрасти! А вие си рибарствате на тази река ли? Да. Тук има много кефали, ама решат да плават. Така ли? Да. Да, ние ги снимахме. Фанахме доста. Знаете ли? Знаете ли какво по цялата ръка? Ама рано сутринта, знаете ли какво яко видео направих? Тук от вашата ръка. Вие си идвате редовно тук? Да, вчера бяхме тук, допанахме един клен и мрейк. Да, аз видях, че имам много мрейки. Е, тук пусках да, камерата. Да. Е, браво, а вие от кога идвате тук? От миналата година. От миналата година? Да. Аз за първи път сега видях това място. Ама ми хареса реката, хубаво е. Аз ще да пиша в коментар да го видиш това място, само че... Е, що не писа? Ще я дойда по-рано. Може снимка? Може, разбира се, дай снимам. Спининг ли лубихте? Само на спининг. Един приятел фана 30-40 см на въртележка. Да, е, вие ще видите клипа от тук. Разрешават ли ви да се снимате в клипове? Да, бе, е, как бе? А, ма ще ви пусна в клипа. А, супер. Ама реката ви е много мръсна. Трябва да пишете на кмета да спре изхвърлянето на бокуците тук. Да, път, добре, пичове. Айде! Това беше един от най-емоционалните ми риболови за кефал. Супер се получи, хванахме буци. Да. Тези буци, които ги, ти си ги видял, сега ги видя на живо как лендахме топалката. А представи си колко още по-големи има. Със сигурност има още по-големи. Ако се интересувате от такъмите, които ловиме, аз ловях с Rockin' Force Hard и Rice. А ти с... Лайкуендито. 0,4 до 4 грама, перфектна за такива дървите. А, тя за това е толкова мекичка, тя е за древните. Идеална. Аз си лових с 1,7, такъмите с които ловим, за тези, които се интересуват, може да ги видите тук долу в описанието. Най-успешната примамка беше Чъбъга, тя ни хвана най-трофейните риби. С нетърпение чакам Twitch Fishing цвета и с него ще ви зарадвам. Ударете по един лайк, абонирайте се за Twitch Fishing и се абонирайте за на Марто канала, който е Street Fisherman. Ще оставим линк в коментарите. Ай!